Аквамат 2000 е компания с 15-годишен опит и традиции в изграждането на поливни системи за селскостопански площи, паркове и градини, спортни терени и оранжерии, при пълен инженеринг, консултиране, проектиране, доставка, монтаж на автоматизирани системи за напояване. Огромно признание за Аквамат 2000 е тази годишната сребърна награда от Европейската асоциация за напояване в категория селско стопанство. Наградата беше връчена на Аквамат 2000 за реализирането на проекти за селското стопанство с внедряване на радиоконтрол и GPRS дистанционно управление, което позволява значителни икономии на вода, енергия и експлоатационни разходи. Основен партньор на Аквамат 2000 през годините от нейното създаване е американската компания Toro, производител на материали за напояване на селскостопански, спортни и паркови площи, филтърни системи и автоматизация за напоителни системи. Toro е реномиран производител на селскостопанска и голф механизация. Аквамат 2000 е сред активните партньори на компанията, участващи в развитието и внедряването на новите технологични продукти. Без поливане нищо не се получава, дори царевица. За поливното земеделие Аквамат 2000 предлага системи за капково напояване на зърнени и технически култури в два основни варианта. Мобилни системи с лей-флат тръбопроводи и лентов капков мъркуч. Системи за подземно капково напояване. Капково напояване на трайни насъждения, лозя и овошки. Капково напояване на зеленчуци. Системи за стационарно дъждуване, тръбно-ролкови машини и пивоти. Филтърни групи и помпени станции. Сглобяеми резервуари и лагуни за вода. Оранжерии и оранжерийно оборудване. Мрежи и системи за пасивна защита от градушки, вятър и слънце. Водни ефекти и системи за поливане в ландшафта. Индустриални решения за дъждуване и мъглуване против запрашаване. Фертигация. Автоматизация по климатични данни. Много от фирмите и за семена, и за торове наблягат на това колко добри резултати имат в сухи условия. Всъщност малко се говори за голямото предимство на напояването като цяло, дори гравитачно да бъде. Тоест, ако там говорим за ръст от порядъка на 5 до 20%, с напояване възможности за ръст са от 50 до 100%. Не винаги дъжда идва тогава, когато е нужно. Ако сравняваме с една суха година за условията на Пловдив, при неполивни условия добива би могъл да е 200-300 кг от декар. Докато добива при условията на капково напояване при същата тази година може да бъде 1700-1802 тона от декар, в зависимост от потенциала на хибрида. Както можете да видите зад мен, от дясната страна полето е с царевица Декалп DKC5222 на неполивни площи, добре отгледана царевица. Отляво на мен е същият хибрид 5222, който обаче е поставен на поливни условия и съответно на него са направени поливки. Добре е стопанисвано като цяло полето и съответно заедно с поливките са внесени допълнително и торове през по-голяма фаза в вегетацията на царевицата. Основно предимство на системите за капково напояване е възможността за равномерно и навременно подаване на торове директно в кореннообитаемия слой на напояваните растения. Фертигацията е метод за подаване на разтворими и течни торове чрез поливната система. Значи за всичките култури в моето стопанство се полива с капково напояване и микродъждуване. Тъй като капковата система има възможност да се полива, в същото време да се пръска с препарати, да се вкарат торовите през нея, да се наводняват пътища, които са обслужващи, както преди сме поливали с дъждуване. И качеството на зеленчуците е на много по-високо ниво. Това е царевицата, която е отгледана на неполивни условия, а това са кочани от поливни условия. Тук бройките са 6500, тук са 8000 бройките. Хибридите, които се подбират, трябва максимално да уплътняват вегетационния период. От последни пролетни слани за поникване до първи есенни слани за достигане на физиологична зрялост, формиране на черно петно. И ние като представители на семинарска компания предлагаме за поливни условия хибриди с по-високо фау, интензивни хибриди, които понасят високоинтензивна технология, т.е. технология свързана с много торене.
Тези машини се изработват специално за напояване на площи с големина повече от 100 декара и гарантират много добра равномерност. Тази машина е резултат от еволюцията на напояването чрез дъждуване, като тази технология работи в САЩ от 50-60 години, а в Европа от 70-те години. Системата е много по-ефективна от останалите методи на дъждуване, изисква по-малко хора, а благодарение на новите спринклери е високо ефективна, с ниска консумация на вода за напояването и енергия за задвижване. Предлага доста добро разпръскване на водата с ефекта на дъжд и е подходяща за почти всички видове земеделски култури, включително и лозя. Машината има няколко предимства. При нея няма как да се запуши капкообразовател или дюза, и второ, цената, която при някои култури се изплаща за една година или две, а машината се експлоатира повече от 20 години. Освен това, много лесно се поддържа, защото всичко е над земята. По начина на работа се различават следните видове пивоти. Линейни пивоти, захранвани от канал или гъвкав тръбопровод. Кръгови пивоти, въртящи се около централно захранване. Смесени мобилни машини тип фрегата. Пивотите постигат равномерност на полива до 90% в обхванатите площи. Високоефективна автоматизирана система с възможност да бъде програмирана и да работи без необходимост от обслужващ персонал. Възможност за дистанционен контрол чрез софтуер, в зависимост от нуждите на клиента. Софтуерът позволява управление и контрол на захранваните помпи, показва позицията на пивота с всичките му технически параметри, позволява графично управление на поливния сектор, унагледява работния сегмент на машината. Софтуерът дава възможност за подготовка на експлоатационен график за календарните дни в месеца и генерира отчети за всички основни параметри на работата на мобилната дъждовна система. Мобилните дъждовални системи тип фрегата претърпяха сериозно развитие през последните години и се наредиха сред водещите по ефективност технологии за напояване на зърнени култури на световния пазар. Високотехнологичните продукти на испанската фирма Chamsa се представят на българския пазар от Aquamat 2000. Дъждуването с тръбно-ролкови машини е добре позната технология за напояване на нашия пазар от моделите IDL, произвеждани у нас преди време. Водата се подава под напор през тръбопровод, навиващ се на хидравлично задвижвана ролка, през специални дъждовални апарати и пада върху почвата под формата на изкуствен дъжд със сравнително висок интензитет. Тръбно-ролковите машини работят с високи работни налягания и дебит. Този метод се използва главно при напояване на селскостопански култури на площи до 300-500 декара. Поливането става на ивици. Съвременните тръбно-ролкови машини постигат равномерност на полива до 75-80%. Един оператор е достатъчен за организацията по работата на дъждовалната машина. Възможната почвена ерозия вследствие на интензивния дъжд и сериозните експлоатационни разходи са причина фермерите да се обръщат към по-ефективни методи за напояване, чрез дъждуване с пивоти или капково напояване на царевица. За нуждите на своите клиенти, Aquamat 2000 предлага широка гама от електрически и моторни помпи с висока адаптивност и производителност, в зависимост от тяхното предназначение. Моторните помпи се предлагат монтирани върху шаси, идеални за напояване при всякакви условия и терени. Aquamat 2000 предлага специално за България и региона вариант на шаси с монтирани върху него пясъчни и механични филтри. Цялата помпено-филтърна група става мобилна с опция за прибиране след работа. За улеснение на клиентите и обслужващия персонал, моторните помпи могат да бъдат оборудвани с редица опции, като екстри, например, допълнително осветление за нощна работа, допълнително рамо за по-лесно насочване на смукателната част към река или сондаж, втора работна помпа на ток или задвижвана от двигател, възможност за GSM контрол. Последното дава възможност за получаване на информация в реално време за състоянието на помпата, както и възможност за изключване на помпата при дъжд или силен вятър. Водата в световен мащаб става все по-малко, а цената и все по-висока. Ето защо микронапояването е все по-интересно за фермерите. Добрата техническа подготовка на българските инженери, с които работим, позволява всички нови световни технологии много бързо да намират място и сред българските фермери. За 14 години присъствие на вашия пазар регистрираме много добър ръст. Фермерите добре приемат новите технологии, особено капковото напояване.
Мобилните системи за капково напояване от Аквамат 2000 се състоят основно от помпено-филтърна група, магистрални и разпределителни тръбопроводи, командни възли, присъединителни части, защитна арматура и капкови крила от сезонни лентови или многогодишни дебелостенни капкови маркучи. Основно предимство на мобилните LayFlat системи на Аквамат 2000 е разнообразието на лентови капкови маркучи Aquatrax и Нептун, които дават възможност за широк избор на варианти на поливане според типа на почвата, наличната вода и, разбира се, вида на отглежданата култура. Разработени от американската фирма Toro, високотехнологичните патентовани лентови капкови маркучи с дебити от 0,3 до 2,13 литра на час, разстояния между капкообразователите от 0,10 до 1 метра и диаметри Фи-16, Фи-22 и Фи-35 мм. Качественото производство от чисти непреработени суровини и отличните хидравлични характеристики на лентовите капкови маркучи позволява постигане на редове с дължина до 600 метра при използване на лентов капков маркуч Фи-16 и редове с дължина до 900 метра при Фи-22. Постигнатите дължини на редовете при равни и наклонени терени позволяват употребата на значително по-малко главни и разпределителни тръбопроводи. Мобилните системи за капково напояване от Аквамат 2000 са проектирани за поливане на площ от 40 до 70 декара едновременно на един команден възел при постигане на поливни норми от 6-8 кубични метра на декар на ден и равномерност на полива над 90%. В резултат на високото качество на продуктите и прецизно изработваните проекти за поливни системи от Аквамат 2000, подаваните към растенията вода и торове се разпределят равномерно по цялата площ на напояваните полета. Мобилната система за капково напояване може да бъде напълно автоматизирана и управлявана по климатични данни. Системите за капково напояване работят при ниски налягания, което намалява значително консумацията на електроенергия или течни горива в сравнение с дъждуването. При капковото напояване се полива ефективно цялата площ, независимо от формата на полето. Аквамат 2000 предлага машини за полагане и събиране на лентовия капков маркуч и гъвкавите LayFlat тръбопроводи. За един работен ден могат да се положат или съответно да се съберат лентовите капкови маркучи на около 150-200 декара. 15-годишният опит на фирма Аквамат 2000 и добрият диалог с клиентите на фирмата е наложил употребата на лентови капкови маркучи Aquatrax като основен и надежден вариант при проектиране и изпълнение на мобилни системи за капково напояване, които никога не подвеждат фермерите за постигане на добри добиви от царевица. Мобилни поливни системи за царевица фирмата реализира от 2007 година насам. Като резултатите говорят красноречиво за продуктите и услугите, предлагани от Аквамат 2000. През 2007 първите добиви от царевица за зърно при поливане с система за капково напояване край село Стрелци бяха 1700 кг от декар. През следващите години мобилни системи за капково напояване с лентови капкови маркучи на царевица за зърно се проектираха и изградиха в района на град Шумен 1200 декара със средни добиви от 1650 кг, в района на Пловдив 2400 декара при средни добиви от 1760 кг на декар, край Стара Загора и Провади с добиви 1700-1800 кг на декар. В района на Каварна 400 декара с добиви от 1900-2000 кг от декар. В района на Велико Търново повече от 5000 декара със среден добив 1700 кг на декар. Край град Лом са реализирани около 500 декара с добиви на царевица за зърно над 1800 кг от декар. На много други места в страната добивите от поливна царевица надвишават значително 1100 кг от декар, което е максимален добив за неполивни условия при дъждовни години, като последните две. Системата за капково напояване се изплаща за период от 1 до 4 години, съобразно изкупната цена на царевичното зърно. От 10 години системите за подземно капково напояване изместват останалите методи за напояване – дъждуването и гравитачното поливане, като предпочитана технология за напояване на царевица. В същото време системите за подземно капково поливане на зърнени култури набират популярност и в България. При подземното капково напояване водата и хранителните вещества се подават директно в коренообитаемия слой на растенията. Подземното капково напояване има още куп допълнителни предимства. Изпаряването на вода от повърхността на почвата и отмиването на торовете се свежда до минимум. Липсата на влага на повърхността води до по-малко болести по растенията и сериозно намалява развитието на плевели в масивите.
За България не е за подценяване и едно друго предимство – редуцираният риск от кражби на полето. Накрая най-важното предимство на подземното капково напояване е възможността за извършване на сеитбообороти, които се препоръчват за запазване плодородието на почвите. Дълбочината на полагане при стандартно обработване на почвата е 40 до 50 см, а при използване на модерните методи директна сеитба, капковите маркучи могат да се полагат по-плитко на дълбочина до 35 см. Практиката от САЩ и Западна Европа е капковите маркучи да се полагат на разстояние от 140 см един от друг при отглеждане на царевицата като монокултура. При тази инсталация е необходимо сеитбата да се извършва с GPS управление, с оглед семената да са по-близо до влагата. Все по-популярно и икономически целесообразно в Западна Европа е разполагането на капковите маркучи на разстояние 80-100 см, предвид възможността за сеитбообороти. В помощ на своите клиенти, Аквамат 2000 предлага машини за механизирано полагане на подземно капково напояване. При подземното капково напояване, освен традиционна култура като царевица, могат да се отглеждат и култури като пшеница, почти всички бобови култури, тютюн, соя, домат и много други. Подземното капково напояване позволява извършването на всички видове почвообработки без риголване. Системите за подземно капково напояване могат да бъдат изпълнени дори на наклонени и хълмисти терени. Животът на една система е повече от 20 години. В Италия има системи, които работят безотказно от 16-17 години. В зависимост от културата, която се отглежда, една инвестиция в системата за подземно капково се изплаща в рамките на 2 до 5 години. Аквамат 2000 предлага богата гама филтърни системи с възможност за автоматично и ръчно промиване. В практиката са се наложили основно 4 типа филтри – пясъчен, хидроциклонен, дисков и мрежест. Филтрите се избират основно според водоизточника, като се отчита използването на инжектори за торене. При системите за капково напояване, правилното определяне на филтърната група е от съществено значение. Филтрите служат за пречистване на водата от механични частици и биологични елементи. Необходимостта от сериозни количества вода при напояване на царевица и зърнени култури обославя откритите водоизточници като основни за този тип системи. Фирмата предлага сглобяеми резервуари и лагуни за вода. Резервуарите се изграждат от панели по цинкована ламарина и PVC фолио. Аграрният отрасъл се развива бързо през последните години и това изисква разработването на нови технологии за посрещане на нововъзникналите условия и нужди. Автоматизираните поливни системи не са луксозни аксесуари, а стандарт в съвременните хидромелиорации. С централизирания контрол е възможно бързо и прецизно да се настройват поливните параметри – продължителност на поливките, календарни графици, стартови времена. Параметрите се коригират в реално време на базата на климатични данни от инсталирани сензори на обекта. Аквамат 2000 предлага на българския пазар най-съвременните и икономически целесообразни решения за автоматизиране на поливния процес с радиоуправление и кодиращи системи с възможност за пълен контрол през интернет, дори и през смарт-телефон. Основни предимства на автоматизираните поливни системи. Увеличава прецизността на напояването. Преодолява човешкия фактор. Спестява разходи за вода и енергия. Лесни са за управление. Управление чрез SMS съобщения. Получаване на данни в реално време. Интернет връзка. Възможност за натрупване на климатични данни за управление на стопанството. С фирма Аквамат работиме от 12 или 15 години вече. От няколко години работя с капковото напояване на Аквамат и съм много доволен. Първо икономисваме от време. Изолирава се човешкия фактор. Чрез него се вкарваме торовете и значително икономисваме водата. Знаем, че никак не е евтина. Мога с SMS чрез личния си телефон да стартирам системата в определен час. Точни, коректни. Това е фирма, която можеш да разчиташ на нея във всяко едно време. Много добре се работи с тях.